Пожарникарът Добри е сред първите отзовали се на каузата. Нямам домашен любимец, за мен това беше голямо удоволствие да се снимаме с животинките, да се опознаем с тях, да се поиграем. В приюта е видял много изоставени животни и за това има призив. Да не захвърляме домашните си животинки, които сме вече приютили, взимали при нас, да не ги изоставяме на улицата. И ако може, и ако имаме желание да направим едно добро и да вземем едно изоставено животно, да се погрижим за него. Бургаските пожарникари вече втора година правят кампания с благотворителни календари. Миналата година тя беше насочена към децата на загиналите пожарникари. Приехме идеята с усмивка, с желание, с мотивация и общото беше, че трябва да помогнем и да дадем всичко от себе си, за да стане една добра, хубава кауза. Снимките бяха на два етапа. Първите бяха на плажа, използвахме хубавото време и половината от участниците се снимаха там на плажа. А втората част беше в студио. Огнеборците се шегуват, че не мислят да последват примера на австралийските пожарникари и да направят по-провокативен календар. Акцентираме на други наши достоинства. Не, че бихме отстъпили и на тях, но гледаме при нас нашите календари да бъдат с определена кауза да подпомогнат. Календарът може да бъде закупен от приюта за кучета. Цената му е 20 лева. За новините ОНР, Стиляна Георгиева.